да бъде вълшебна 2024 година. Да бъдат здрави децата ни. Да бъдем здрави ние. Здрави родителите ни. Да се радваме на всеки един миг. Да живеем в любовта. Да пътем любов. Да даваме и да получаваме любов с цялото си сърце. Да има мир на планетата. Щастливи хора. Здрави хора. Честност. Доброта. Радост. И усмивки да има по света. Изобилие от здраве, любов, щастие и Божия закрила. Да бъде. Hey.